Здравейте, хора! Ние сме МК-ду. Днеска ще дигаме 1000 купи Мортиси. И 1000 купи Нита. Хайде да започваме. И естествено дарете един subscribe с камбанка, естествено, един лайк и едно коментарче какво искате още и дали ви е харесало видеото. Ако лайкте видеото, ще разберем, че ви е харесало. Започнахме. Нашия Франк тук нещо се пробва да измисли, ама нищо не стана. О, не Аз се шутнах някъде. Браво. Погрешка ви шутнах. Погрешка. Това беше погрешка. Стъм. Не стъмна. Аре, моята, браво бе. Чистите. Добре, супер. Не вкараха. Има шанс да влезе гол? Не, няма. Тя излече от изчисти къде на 10 метра. Бам. Стъм гаджета. Аре, Мелда. Браво бе! Паскам на нашия. Аре, той да се пусне, ако иска хайпа. Не, той ще влезне с нея. Не, той отваря. Браво! Добре. Едно. Прекрасно. Моля, тук при нас минава някакъв мотор. Какво става? Стъмна ги! И двамата. Не, так му шутах през него. Майко. Не, към това да не влезе. Не, няма да влезе. Не, супер. Нашия, ако иска да подаде, да си пусне хайпера, нали? Не, той ще иска пак да влиза. Ухо. Добре. Тук съм, спокойно. Смечка. Добре. Помислих, че влезе. И аз така. Супер. Подавам му. Мечката ли го стъмна току-що това? Не. Май. Аре, мечка. Аре, наш, вкарвай. Какъв гол само вкара. Много добре. Те се отказаха другите. Да. Шутай. Последна победа за 1000 купи Мортиси Нита. Хора, сега давам плягин, мисля. И ако бием този гейм, нашия даде, ако бием този гейм, правим 1000 купи. Айде, трябва да се стегнем и да бием. Естествено, ме да втори, няма проблем. Да. Айде. Също. Почваме. Наш, браво. Не, браво. Това не беше за браво. Спокойно. Аз си мислих, че ще го издърпа заради това. Тук съм. Малко, ако помогнете. Тук съм спокойно. Бам. Стъм. Това ще се затрудним. Че хващаш. Какво става? Ако влезе, няма как да влезе. Бам, пускам хайпер тук да помага мечката. Не, няма да умра. Айде гаджета. Стъмна ли го? Не. Как не го таймнах? Как не скочиха? Но. Да живее. И нашия живее. Сега живее. Добре, тук спря топката. Може би този гейм отида към овертайм. Има голям шанс. Не, защо му е подадал, бе? Нашия тук ли е? Да, тук е. Късмет изкарахме. Голям късмет. Супер. Мечката ми уби. Много хубав дефендинг направихме. Да, между другото. Той нашия ще се лакоми. Не. Подавам. Не мина паса. Не. Дай пас. Добре, ти направо към нашия. Да. Нищо. Той имаше няколко човека. Той беше на малко. Добре. Не! Ако пасите напред. Не! Имаше 1 сантиметър между мен и топката.
Нищо, Аз съм тук е влиза в овертайм обаче. Да, това ще стане. Тъп. И преди овертайм ще кажа. Няма. Овертайм влиза. Обаче тук, нали, ако взема да извъртя нещо, хубаво. Браво. Пазя. Дреша. Няма. Оу. 4, 3, 2. Имам още един хайпер супер. Не! Мина. Може да влезе. Макс Тиер! Айде хора! Макс Тиер! Come on, guys! Моите си питам Макс Тиер, хора! Ако гледате до тук видеото и още не сте лайкнали видеото, не сте ни се абонирали, направете го. Заслужава. И вижте, ако сте гледали видеото, ще измисля, ще кажа една думичка, която ако сте изгледали видеото до края, ще напишете в коментарите. И тя ще е Макс Тиер. Това ще бъде за видеото. Естествено, ударете един лайк, subscribe и, както казахме, едно коментарче. И до скоро виждане!